Уважаеми дами и господа, здравейте! Като водещ на интернет медиа радио, аз съм той най-въпреки облеклото ми, там не ми е сложена значката, защото част от служителите, аз съм човешкия служител, реално погледнато. Знаете как е близо до университети, училища, където се движа, къде има една-две статуи, къде е в интернет и продължението. В едната част с наименованието името, шизофренията относно не шизофренията, задумни приказки относно труда, стажа, бих казал следното нещо, че в IT секторната на 3.5 медиа, в интернет множество в ефирно записване, видео за снимане на живо, малко по-късно с прекъсната линия в пътната безопасност, като не навсякъде има отразителни елементи относно пешеходство, там където се движиме, най-често и често срещно масово, което е нормално. Това е в като водач на МПС и като човек, който е пасажир вътре в МПС-то. Дори да е свързан с карта на транспорта на дадено населено място. От гледна точка на културната част на кауза или не кауза в пътната безопасност, трябва да се движим по правилен начин, защото няма как аз, куклата, блъскаш, не блъскаш пешеходец, водач, не водач на МПС или просто пешеходец, в моето изказване, луд експерт по пътната безопасност аз, да определяме първият цвят на българското знаме, както и отзад областта спрямо европейското, да повтаряме но и също за думите. По-хубаво е да разгледаме литературната част в статистиката за някакъв проблем, така както някой ви го обяснявал или го обяснява някъде, където аз съм вече бивш, който е съвсем нормално. За жалост и не за жалост, нашите технологии са развити дистанционно с виртуалност в реалност по образование, технологично софтуерно програмиране. И малко по-късен период от време залагаме на човешката видима част, но това е съвсем нормално да се гледат нашите телевизионни материали и в интернет мрежата. По никакъв начин няма какво да се преснявате, когато такъв като мене, като шеф ми е наредил, или изречението, и нали бяхте шефа, обаче имате шефа, които сте ги създали, обаче ви сте шефа. Обаче пък за други отговорности на други места, посока КЗП, КЗК, те не са ви шефове, обаче са отговорни за нещо. Обаче пък за лични данни ви сте шефа, някъде. Обаче ви не сте шефа, защото други хора не са ви шефове, но пък носят отговорности по договор. Така че по правилен начин се изказвам. Аз бях Антон Найденов и се спирам, даже малко трябва да се изтеглим относно пешеходството, съм застанал малко по неправилен начин. И то е достатъчно, всичко добро. Но защо? Къде са парите? Питам аз в статистиката, анализа, човешката природа на нашата територия и на територията на Европейския съюз, прекъсната, непрекъсната линия в неводенето на водачеството на МПС, не МПС, даже пешеходец, не пешеходец. Стандарта спрямо качеството на това, което ползваме в посока КЗП за домакинствата, спрямо, че има видоизменение на параметри и стандарти, но въпреки това не при всеки се установява. Дали заради младежката политика не може да разберем пък по направление да убивате по някакъв начин, аз пък се изразявам по различен начин, там където е съвсем нормално, нали, без да влизам в напрежение на мнение, вменяване, внушаване и разбиране, отрицание на това мое изказване. Защото на никой не му трябва. На никой не му трябва. Но се извинявам, ако имам проблем с резултата. Олей! То относно
бизнеса не е бизнеса, буквално не е буквално, начален стадий или просто работа, спрямо системата, мако разберете контролната системата, не е всеки път, когато се кажа и много хора, като споменат път на безопасност, това, което си мислите министерствата. Или изречението, как са се развили технологиите по мнение спрямо нещо преди 6-7 години, така и шеометрената лъна спрямо въздуха, както ви обяснявам с дясната си ръка, точен като часовник, ма нямам часовник в момента, и давах и отговора за шума. Въпросът е, трябва ли да слагаме повече памук с олио, спрямо изолационни материали с гипсния гипс и така да се разхождаме, защото много хубава тема, много неудобно. Че аз няма да посягам на колегите в медии радиа, защото какво тук ще останах свидетел на косъм, вибрационен спрямо главата ми, било неудобно. Колко пъти не филмите спрямо въображаеми вани, да са възстановявани два пъти. Две вани. Еми, докато чакам лентата да светни в зелен свят, аз съм в червен свят, какво да кажа за пешеходството? Всичко добро. Аз бях Антон Найдов в ролята на водещ.